И вече го записвам. Чай сега. Гадняра, мадняра. Click to join. Game found preparing lobby. Okay, I'm in. The fuck? Do I have... Красне? Да. Излиза ми само Forts без нищо друго, човек. И ми излиза, че ти си избрал някаква... избирам си база тук, който е. Да. И готово. И сега стартвай там, какво ще правиш? Ти виждаш ли, ма? Не. Бъгнал съм. Добре, я чума. Чай, инди, аз ще намеря. Сам инди разваля играта, чули? Аз ще разбира. Fuck. Нищо, чакай. Къде ще правиш? Quick match. Or. Game found preparing lobby again. You become one of 3 people, like... Oh! I'm ready. Давай, да почваме. Bring it on. Bring it on, dude. There was this song. Как беше песента е... Bring it on, dude. Да, забравих. Сигурно ще се казва Bring it on, щом са пети, ама как ти да е? Да. Не, на някой стан. Come blow my whistle, baby, let me know. Не зарежда. Oh! Amen. I see your base, I see my base. Значи не ти зарежда. I see how you're gonna be destroyed. And you're first, why the fuck? Да, имаме някъде да зареждам се. You are first. Искаш ли да направим играта по-интересна? Като? Без да пускаме ракети и някакви неща отгоре, деца лесно се хитва. Само с тези оръжия, де трябва да се прицелиш. Без такива мисайлове, плейн оръжия. Добре. Добре. Давай. It's your goddamn turn. Would you please give me the money? Отели. Fuck е! Човек, вчера в... колко се беше? Чай? Ела тук ми го кажи. Не те чувам. Да, двете са записани. После ще ги кача. Come on. Ела за малко. Come on, they chopped your head off and you can get from a rope. The legend left is a prohibition. So, I mean the darkness bit's got so many crumbs. And still has its lunch for months. Тук ли се, красне? Да. Вчера Найшко в 1:30 с Никола, човек. Играем Worms, защото той дойде много късно, както знаеш, нали? Играем Worms, човек, в 1:30 към 2 без нещо. И то Найшко, човек, открит, горе, съвсем самичък. Пускам му уния с ракети, деца от... The fuck. Човек не мога да цели видяла? Да. Найшко, изслушай, и става абсолютно също, какво става в момента. Пускам му ракетите, човек, и то седи, брат, и нито една не го оцели. От 5 или 6 ракети, колко са не ги знам там, нито една не го оцели, човек. Викам, майко. Днеска, човек, не знам, ама си голям лакер, викам. Не, фак е. Shit, son. This is going to be a long game. Come on, heavy. Само унищожавам се. I see what you did there. Само статия ли става? Да, бе, нали е нов шейф новембър.
Да! Ей, седвам. Как се нагласиш играната да е на повече секунди? С таб. Тап. Да. Да. Чай. Ама после ко правя? Задържам тап и ко правя? Но той просто ще такаш таб. И то се мисли. DM skills. Обече на предния дупла. DM skills, човек. Ще е добре. Ah, shit! Yeah. Fuck yeah, papa, fuck yeah. Правата е дупла ще е. Лей сайба. Да. Не, надеюсь, Сериозно? Майко, няма такъв идиот като мен. Кое е? Човек, метнах граната и тя те прескочи, имам пред удари се в ти в стената до тебе. Да. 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 Ти без такова скача. Без такива, бе. То ти не падат горе. Ето е, нали уж без маркер. Хубаво, добре, както де. Той е хомейт мисайл. Еми аз по принцип казах без такова, както да е. Хубаво, да. Да искаш само с базуки. Хубаво. Аре, ху. Challenge accepted. О, каква граната, бе? Ау, мислиш, че съм на базука? Ау, не мога. Не мога. Ако беше това, ще да отиде. Аз не мога просто. I give up. Не съм брат. Нещо да отнема послужа специално. It's Mr. Stevia girl. Да, палък стреляме. Fuck you. Виждака. Да, моят супер открит и би трябва да го цели. Four HP. Seriously? Seriously? I'm shooting with a bazooka. And you get only -4. Oh, go! Oh, нали само с базуки, бе? Да. Хуай, дай. Ко ще направиш? Аз дори не те знам ко ще направиш. Той базука, е. Fly, yes. Скайпи си. Не бе, защо е, човек? Стигна. Ай, стига, бе! Втори път забравим, че съм на тъпата граната. Аз ли съм? Да, забравим, че съм на тъпата граната и втори път метам граната. Втори път я оцелвам, разбира се. Вау. Как мина? Как мина? Read back to Reddit and type stuff no one will see. You're a geek. That means you're just a hipster wannabe. На граната си. Not anymore. Директ хит. Oh, direct hit, of course, man. Of course it's direct hit.
Sit safe for every fail. Oh, my jaws hurt. My jaws hurt. Види се. Добре, първо ще съм нещо... О, зеби. Впрочем, така можеш да прощам с нарките. Знаеш ко? Аз ще отида я между пак. И сега кога трябва да те убия ли? Еми, да я знам, чай направо екзитвам гейма и по-спаш дола. Имам пред, че съм в Worms, ама няма такова и седам. Добре.